изложението на адвокат Пол Колман. Той е изпълнителен директор на Алианс Алианс защита на свободата. От централния си офис в Виена той ръководи застъпничеството и дейностите на глобалната правна организация за изграждане на съюзи. Специализирал се в областта на международните права на човека и европейското право. Участвал е в повече от 20 дела пред Европейския съд по правата на човека. Автор е на жалби и становища пред Американския съд по правата на човека, Международния наказателен съд, Съда на Европейския съюз, Комитета по правата на човека на ООН и множество национални съдилища. Колман също така е част от юридическия екип по историческото дело ЮЕЙДА и други срещу Обединеното кралство, решението по което е знаково за религиозната свобода. Колман е автор и на правни становища във връзка с множество дела прецеденти пред Европейския съд, 3 от които са завършили с победа в голямата камара. В тези дела той застъпва много важни становища, ето 3 от тях. Че съгласно Европейската конвенция за правата на човека не съществува право на асистирано самоубийство или евтаназия, че европейските държави са длъжни да защитават християните, които са приели друга вяра, избягвайки преследването в родните си страни, и че църквите трябва да имат свободата да управляват вътрешните си дела без намеса от държавата. Пол Колман преминава всички етапи на обучението си по право с отличие и е адвокат на висшите съдилища на Англия и Уелс, както и автор на 2 книги и множество статии. Преди да дам думата на Пол Колман, само ще отбележа, че преди години имахме привилегията именно той на страниците на Свобода за всеки да разясни флуидния характер на понятието реч на омразата и проистичащите от това опасности от злоупотреби, както и да проследи историята на законите за речта на омразата. Днес е много важно да видим какво ново идва от Запад по този въпрос. Така че не знам дали имаме лична връзка с Пол Колман. Приветстваме го и думата има адвокат Пол Колман. Thank you very much. Благодаря ви много. Thank you for inviting me to speak at this conference. It's a pleasure to be with you all. Благодаря ви, че ме поканихте да говоря на тази конференция. Изключително удоволствие е да бъда с всички вас. And today we're going to talk about this whole topic of free speech, hate speech, and the censorship that we're seeing across the Western world. Днес ще говорим точно по тази тема за свободата на словото, речта на омразата, тъй наречената, и цензурата, която се налага по цяла Европа и по целия свят. We're all very aware of the censorship that occurs in faraway places. Всички сме болезнено наясно и знаем за цензурата, която се е развихрила в далечни от нас места. We think of regimes today in Pakistan where blasphemy is punishable by death. Мислим си за режими като властта в Пакистан, където богохулството се наказва със смъртна присъда. Or China where any perceived criticism of the government can lead to fines and even imprisonment. Или за Китай, където дори само намек за критика на властта може да доведе до глоби, дори до затвор. And we rightly lament all of this, but how different is the situation in Europe and across the West? Ние с право скърбим за ситуацията в тези страни. Редно е да си зададем въпроса обаче, доколко различна е ситуацията из Европа и изобщо и в западния свят. Today, across the Western world, and particularly here in Europe, we have hundreds of hate speech laws, criminal laws. Днес из цяла Европа и изобщо и западния свят имаме вече стотици закони, свързани с тъй наречената реч на омразата, и това е криминално законодателство. And these laws are being used all the time to silence disagreement and dissent. Тези закони се използват непрестанно за запушване на ущите на несъгласните, на тези, които мислят по различен начин. And there's a constant push to censor more and more and more speech. И им съществува постоянен натиск
за налагане на повече и повече и повече цензура върху речта на хората. And this is happening across the Western world. И тук става въпрос за нещо, което се развива из целия западен свят. So, for example, Canada already has lots of restrictions on speech. Например, в Канада вече има множество ограничения на свободата на словото. But the government want more. Правителството обаче иска да въведе още повече. And just this week, Justin Trudeau, the Prime Minister of Canada, said the following. Само миналата седмица Джастин Трудо, който е премиер-министърът на Канада, каза следното. He said the defense of freedom of expression is in our charter. It's fundamental to this government and our country. Той каза, защитата на свободата на изразяване е част от сърцевинния ни закон и това е приоритет за нашето правителство и за нашата страна. There needs to be freedom. Имаме нужда от свобода. But there isn't, however, freedom to hate. При все това обаче никой няма свободата да мрази. So here we have the argument that's really become totally accepted across the West. И ето тук виждаме един аргумент, който вече е станал напълно приемлив в западния свят. You can have all of this freedom. Човек може да разполага с всичката свобода, която пожелае. But you don't have the freedom to express the wrong opinions. Но няма свободата да изразява погрешните мнения. If you have the wrong opinion, then there is no diversity for your views. You're not to be included. You're not to be tolerated. Ако се придържаш към погрешните мнения, тогава за теб няма свобода, няма възможност за обсъждане и за някакво разнообразие от мнения и всъщност не се проявява толерантност. Your views are labeled as dangerous misinformation. Такива възгледи биват окачествени като опасни, като дезинформация. Or as hate speech. Или реч на омразата. You can often be labeled as a bigot. Такива хора често биват означени като религиозни фанатици. And you must be silenced, maybe even punished. И съответно трябва да бъдат принудени да замълчат, може би дори да бъдат наказани. To which we all must ask, what is this so-called definition of hate speech? Което ни води до много важен въпрос. Каква е дефиницията за тъй наречената реч на омразата? And who gets to decide? Кой има правото да реши, що е то реч на омразата? Well, the UN has said there is no international legal definition of hate speech. ООН заявява, че не съществува международно призната дефиниция за реч на омразата. The EU Fundamental Rights Agency said that, in their view, hate speech includes disrespectful public discourse. Sorry, say again, please. The EU Fundamental Rights Agency once said that, in their opinion, hate speech includes disrespectful public discourse. В едно от своите изявления Организацията за правата на човека към ООН заявява, че речта на омразата е неуважителното публично говорене. And perhaps my favorite example, the Council of Europe once produced a fact sheet on hate speech. И любимият ми пример е един списък с факти, публикуван от Съвета на Европа. And in it, they said identifying hate speech is, quote, sometimes difficult because this kind of speech does not necessarily express hatred. В този документ се заявява следното. Идентифицирането на речта на омразата много често е трудно, понеже речта на омразата не винаги изразява омраза. Now, I could go on with these examples, but the point is clear. Бих могъл да продължавам още и още с тези примери,
но идеята ви е ясна. Definitions matter, Дефинициите имат значение в юрисдикцията, especially in the criminal law, особено когато говорим за криминално законодателство, and especially when it comes to laws that might erode our fundamental freedoms. особено когато иде реч за закони, които имат потенциала да разградят наши основополагащи свободи. And this whole idea of hate speech is really undefinable. That's what all these bodies are saying. И цялата тази идея за реч на омразата е всъщност недефинируема. И това е, което признават дори поборниците на тези закони. Which means that in reality, hate speech is whatever those in power don't like. Което ще рече, че в действителност реч на омразата е онова, което силните на деня не харесват. And let me just give one example of how this can play out in practice. Нека да ви дам един пример за това по какъв начин практически се реализира това. Päivi Räsänen is a Finnish member of parliament. Päivi Räsänen е член на парламента на Финландия. She has been for over 25 years. Вече 25 години тя отново и отново е в парламента на Финландия. She's also a trained medical doctor, a mother, a grandmother. Тя също така по образование е лекар, тя е майка, тя е баба. And very involved in her church in Finland. И освен това е много тясно свързана с местната си църква в Финландия. In fact, her husband is a pastor in the church. Всъщност, съпругът й е пастор в църквата. In 2019, a liberal wing of the Lutheran Church decided to sponsor the Helsinki Gay Pride Parade. През 2019 година неолиберално крило на лутеранската църква в Финландия решава да спонсорира гей прайда, парада на гейовете в Хелсинки. And Päivi Räsänen questioned that decision on Twitter. She wrote a short tweet with a picture of a Bible verse from the New Testament. И Päivi Räsänen подлага под съмнение целесъобразността на такова едно решение, като прави кратка публикация в Twitter и публикува към нея снимка на библейски стих. The police launched an investigation into that. Полицията започва разследване по този повод. They then found a pamphlet that she had written for her church 17 years ago. В процеса на разследването бива открита брошурка, която тя е написала 17 години по-рано за своята църква. On the topic of human sexuality and biblical marriage. Брошурката е по темата за човешката сексуалност и библейската концепция за брака. And the police launched an investigation into that as well. Вследствие на което полицията започва разследване на тази брошурка вече като отделен случай. And then Päivi Räsänen went on to the national radio broadcaster to discuss some of these topics. След което започва дискусия на част от тези теми по националното радио на Финландия. It was a 1-hour discussion with the host and another guest. Това е едночасово предаване с водещ и с още един гост, участник в предаването. The police extracted approximately 2 minutes of that conversation and launched a police investigation into that as well. Полицията си изрязва около 2 минути изказване от това едночасово предаване, въз основа на което 2-минутно изказване се започва поредното разследване срещу тази жена в Финландия. And just over 1 month ago, she was charged with 3 alleged crimes for these 3 different incidents. И преди около месец срещу нея бяха повдигнати 3 отделни обвинения за 3 предполагаеми престъпления по тези 3 различни разследвания. And the maximum sentence for this crime is 2 years in prison per offense. Максималната възможна присъда за всяко от тези провинения е по 2 години за всяко от обвиненията. В затвор. 2 години в затвор.
So we can see how these laws are working in practice across the Western world. Виждаме как подобни форми на законодателство на практика се прилагат и това не е само в Финландия, това беше просто пример в цяла Европа и в целия западен свят. A tweet with a Bible verse. Една малка публикация в Twitter с стих от Библията. A historical pamphlet for her church. Един древен вече от преди 17 години брошурка, написана за църквата. And a radio debate. И 2 минутки изрязани от радиодебат. Could all become evidence of criminal activity. Всичко това може да се превърне в свидетелство, доказателство за криминална дейност. So whether we're talking about Pakistan, China, or here in Europe, така че независимо дали говорим за Пакистан, за Китай или за тук, Европа, the root of this censorship is the same. Коренът на тази цензура е един и същ. There is a right way and a wrong way to think. Принципът е, че съществува правилен начин и неправилен начин на мислене. Those in power decide what is right and what is wrong. Онези, които държат властта в ръцете си, те решават кое е правилно и кое е неправилно. And if you express the wrong view, then you must be punished. И ако ти изразяваш неправилното мнение, следва да бъдеш наказан. Or to use today's words, you must be cancelled. Или, използвайки термините съвременните, трябва да бъдеш посъветван. And now more and more areas of life are becoming very politicized. Все повече области от живота в наши дни се политизират. There's an ever-growing number of topics where there is a right way and a wrong way to think. Непрестанно се увеличава броя от теми, в които има правилен и неправилен начин на мислене. And an ever-narrowing window of what's considered acceptable public discourse on those topics. И през цялото време се стеснява онзи диапазон, в който се намира приемливата реч по тези въпроси, онова, което е допустимо да се каже по тези теми. Now, a lot of this censorship's been going on for a very long time. Тази цензура, голяма част от тази цензура всъщност върви вече от много дълго време. But in the last few years, I think we've all felt a significant increase in this censorship. Мисля обаче, че през последните години забелязваме рязко и много значително увеличаване засилване на тази цензура. As we've seen this spillover from the criminal law into many other areas of life. Виждаме едно преливане от криминалното законодателство към много други области в живота. Into the corporate space. Преминаване в корпоративния живот. And onto social media platforms. В социалните платформи. Pretty much everywhere. Горе-долу навсякъде, където можете да се сетите. So this has been building for decades, but some big shifts occurred around about 2016. Този процес върви от много десетилетия, но около 2016 година се случват някои много значими размествания на пластовете. And there's really two streams that I'll briefly talk about that drive or help drive some of the cancel culture we see today in the West. I'm sorry. Two paths. Yes. I'm not familiar with I know what cancel culture is. I'm not familiar with a good translation of it, and maybe most Bulgarian listeners wouldn't be familiar with a good translation. So would you give a very short explanation of cancel culture for the benefit of listeners? Yeah, so in the last 2 years in English, this phrase cancel culture has developed, and
През последните 2 години в английски език се развива фразата, известна на английски като cancel culture, или на български, може би бихме могли да го наречем култура на отменянето или на изличаването, на изтриването. It's a catch-all phrase that describes what happens when someone identifies with or expresses a view that is considered out of step with the political, the cultural orthodoxies that we now hold in the West. Този термин описва какво се случва с човек, който дръзне да изрази мнение, което не е в крачка, не е в синхрон с в момента възприетите неоортодоксални, така да кажем, позиции на западното мислене и култура. So it might not mean that you get a criminal prosecution like Pavi Razanen. Възможно е да не бъдете подложени на криминално преследване, като Айви Ризонен в Финландия. But you could be banned from social media. Но просто ще ви отнемат достъпа до социалните мрежи, където бихте могли да изразявате мнението си. Fired from your job. Ще ви уволнят от работа. You could be prevented from accessing certain parts of society. Може да ви се попречи вече да нямате достъп до определени части от обществото. And you could have the corporate services that you rely on for your business or any number of other things removed. Могат да ви бъдат отнети някои корпоративни услуги, на които разчитате за функционирането на бизнеса ви и изобщо на живота ви. So cancel culture aims to shut out from public life those who are considered to have the wrong viewpoints. И така тази cancel culture, култура на отменянето, на елиминирането, действа в посока на премахване от обществения живот на онези, които дръзнат да изразят различно от централно възприятото мнение. Okay, so we've already looked at one path that has led us to where we are today, and that is Europe's embrace of criminal hate speech laws. Вече разгледахме една от пътечките, по които се е развивала ситуацията, за да достигне до там, където Европа се намира днес, а именно възприемането на криминално законодателство, свързано с тъй наречената реч на омразата. So that's really on the government law side of things. Това е, което се случва в плоскостта на държавната власт и на законодателството. And now I want to talk very briefly about two other paths or streams that really started around 2015-16 that are helping to drive this movement. Сега бих искал да поговорим накратко за две други направления или две други плоскости, по които е вървяло развитието на това движение около 2015-2016 година. Okay, so the first big event in 2016 was a combination of Brexit and Trump. Първото голямо събитие през 2016 е една комбинация от ефектите на Брексит и управлението на Тръмп в Америка. This totally reshaped politics in the West. Едно радикално преоформяне, прекрояване на западната политика. Neither event was supposed to happen. Нито едно от двете събития не е следвало, не е било очаквано да се случи. Neither event was predicted. Нито едно от двете не е било предвидено. And it looked like similar events were about to unfold in other countries. И усещането беше, че подобни събития са на път да се разиграят и в други страни. So what was the response of the political and cultural elites to all of this? Какъв е отговорът на политическата и културната елита? По какъв начин те реагират на тези процеси? Did they recognize that perhaps they were out of step with public opinion? Дали признава политическата елита, че се е оказала, че е загубила синхронизацията си с общественото мнение? Did they redouble their efforts to try and engage the public?
дали удвояват усилията си, за да въвлекат обществеността в дискусия, в диалог и да се запознаят с мнението на хората? No. On both sides of the Atlantic, fake news and misinformation were to blame for both events. Не, напротив, от двете страни на Атлантическия океан се появяват фалшиви новини, тъй наречения фейк нюз, появява се дезинформация, която активно се използва за пропаганда. In other words, the only reason these events happened, and the only reason no one expected them to happen, was because vast numbers of the population had been tricked. С други думи, причината, поради която никой не е предвидил наближаването на тези явления и никой не ги е очаквал да се случат, е защото огромни маси от населението са били преднамерено заблудени. Tricked by what they read and watched online. Те са били заблудени посредством това, което са четяли и гледали онлайн. And this must never happen again. И съответно политическата елита решава, че това повече никога не трябва да се случва. And in particular, social media platforms and big tech companies were accused of bringing down democracy itself. Всъщност, тъй наречения Big Tech, големите технологии, собствениците на големите социални платформи, биват обвинени, че те са действали за разрушаване на демокрацията. So big tech began working with the government to counter so-called fake news, misinformation, and what they called online hate speech. И тогава, в отговор на това, за да се избавят от тези обвинения, големите технологии, големите социални мрежи, търсачки в интернет и така нататък, започват да си сътрудничат с правителството в борбата против онова, което те наричат фейк нюз, фалшиви новини, дезинформация и реч на омразата. In 2016, the EU Commission agreed with Facebook, Microsoft, Twitter, and YouTube a code of conduct for countering hate speech online. През 2016 Европейският съюз подписва заедно с Facebook, Twitter, Google и други представители на големите технологии съглашение относно борбата с речта на омразата онлайн. The following year, Germany adopted its Network Enforcement Act, which brings crippling fines to tech companies that don't censor speech. През следващата 2017 Германия приема What is the name of the legislation in Germany? The Network Enforcement Act. Приемат пакта за контрол над мрежата, интернет мрежата в Германия, който налага невероятно тежки глоби върху всички онези интернет компании, които не цензурират и не налагат контрол срещу речта на омразата в своите платформи. And at the same time, all of these companies started amending their codes of conduct and their policies to censor more and more speech. В същото време всички тези компании, за да избегнат, разбира се, тези проблеми, започват да доразвиват, надграждат, разрастват своите вътрешни правилници за цензура и за ограничаване на речта на омразата. For example, Twitter, which had once claimed it was the free speech platform. Например, Twitter, които са започнали своето съществуване и години наред са твърдяли, че те са платформата за свободно изразяване, changed its hateful conduct policy to ban people for using the wrong gender, for misgendering people. Променят своята вътрешна политика, правилник, до там, че директно забраняват участие в платформата на хора, които използват неправилните местоимения за половете. And of course, all of this came to a head in January of this year with the most powerful man in the world kicked off these platforms, and platforms themselves kicked off the internet. И разбира се, през януари тази година всичко това идва пикът на тази криза, когато човекът наделен с най-голяма власт в света към онзи момент бива изхвърлен от Twitter и от много други платформи, а някои платформи също така биват
перманентно изхвърлени от интернет. Забранява им се достъпа до интернет. So in the West, we see the rise of criminal hate speech laws. И така това, което наблюдаваме на Запад, е едно бурно развитие на криминално законодателство, третиращо речта на омразата. The mass censorship of online discussion. Масирана цензура на онлайн дискусиите. And now the third and final stream that is driving all of this. И сега ето го третия и последен мощен поток, който задвижва този процес. Corporate activism. Корпоративният активизъм. Now, what do I mean by that? Какво имам предвид, когато казвам корпоративен активизъм? There are groups like Stonewall in the UK and Human Rights Campaign in the US. Съществуват такива групи, които водят кампании за правата на човека в Британия, в Щатите. And they've been judging companies on their woke credentials for years. Те завеждат съдебни дела срещу най-различни компании и фирми за техните вътрешни правилници вече години наред. Insisting that these companies follow an ever-increasing list of demands in order to be considered good employers. И в тези дела, тези организации настояват съответните компании и фирми да отговорят на един постоянно нарастващ списък от изисквания, които биха им позволили да бъдат квалифицирани като читави работодатели. But of course, many of those demands related to the internal policies of these companies and perhaps the causes that they supported financially with their profits. Say again, please. Many of the demands related to the internal policies of the companies and the causes that these companies supported with their money, with their profit. Много от тези изисквания, които се поставят към компаниите, са свързани с вътрешните политики и правилници на съответните фирми и компании или с каузи, които тези фирми и компании подкрепят с средствата, които изкарват чрез бизнеса си. Okay, so we have that background, and then again, in the same time period, 2015-2016, това е фона, на който се развива действието и отново 2015-2016 година. Some laws were being proposed in some states in the United States of America. В някои щати в Америка се предлагат законопроекти. And these laws were designed to protect religious liberty. Законопроекти, които са разработени така, че да защитават религиозните свободи. And activists claimed that these laws were actually discriminatory. И съответните активисти започват кампании, в които твърдят, че тези законопроекти са дискриминативни. And mega corporations joined the activism like we've never seen before. И множество корпорации, фирми, компании се включват в подкрепа на тези активисти по начин и в степен, каквато до сега никога не сме виждали в историята. A lot of this happened in the state of Georgia. Виждаме много от тази тенденция да се така ясно изразена в щат Джорджия. Companies like Coca-Cola and Unilever started speaking out. Компании като Coca-Cola, като Unilever започват много гласно да подкрепят тези либерални активисти. Delta, which is one of the world's biggest airlines, is headquartered in Georgia, and they started speaking out. Delta, което е една от най-големите авиокомпании в света и чието главен офис е в Джорджия, също се включват много гласно в тази кампания. Disney films movies in Georgia, and they issued a statement. Disney снимат немалко филми в Джорджия. Те също издават, публикуват свое становище. They said, we'll take our business elsewhere should any legislation allowing discriminatory practices be signed into law. В своето становище те заявяват, че ще оттеглят всичката си дейност от Джорджия и ще отнесат другаде бизнеса си, съответно и парите си, ако в Джорджия бъде прието каквото и да било законодателство, което те, Дисни, считат за дискриминиращо.
In total, well over 400 of America's top 500 companies threatened action, including taking their business elsewhere over a law designed to protect religious freedom. Като цяло, над 400 от 500-те най-големи фирми и компании в Съединените щати заплашват законодателите, че ще изнесат бизнеса си от съответния щат, ако този щат приеме законодателство, което те считат за дискриминиращо. And we can guess what happened. Можете да се досетите какво се случва. These laws were not passed. Тези закони в защита на религиозните свободи не биват приети. And we see these mega corporations became activists. Виждаме как тези мегакорпорации изведнъж се превръщат в неолиберални социални активисти. The mega corporations won. Мегакорпорациите печелят. And another big shift occurred. И се случва нов голям преход, прекрояване. So to summarize, и така обобщавайки, as a result of this and several other factors we haven't got time to get into, we see a convergence. В резултат на тези три изброени тенденции и множество други факти, които не успяхме да разгледаме за това кратко време, се наблюдава едно сливане, една концентрация. We see government laws designed to silence and punish opposing views. Виждаме законодателство, разработвано от правителствата, чиято цел е да бъдат запушвани устите на хората с различно мнение. Big tech or social media platforms holding a monopoly on information flow and looking to censor speech on a huge scale. Виждаме големите технологии или социалните мрежи, които са станали монополисти на обществения дискурс и също го цензурират. And huge corporations using their money and their might to force through their increasingly radical political agendas. И виждаме също така най-големите, огромните корпорации, които използват парите си и мощта си да налагат тези нови идеологии, да налагат своето мнение на политическия живот. There's no wonder we're all talking about something called cancel culture and wondering where it's coming from. Нищо чудно, че ни се налага да говорим за явление като cancel culture, културата на елиминирането, и няма какво да се чудим откъде се е взела тя. In reality, it's been bubbling away for years. В действителност, тази култура вече е вряла и кипяла и се е подготвила в котлето от години. So where do we go from here? И тъй, на къде да тръгнем от тук насетне? Clearly, there is no quick fix to the path that the West is on. В действителност не съществува бързо решение за проблема и пътя, по който е поел Западът. And we shouldn't expect the situation to dramatically improve in the short term. И не би трябвало да се надяваме, да очакваме, че ситуацията драматично ще се подобри в близко време. But that doesn't mean there's nothing we can do. Това обаче не означава, че ние нищо не можем да направим. In countries that haven't gone down this route of mass censorship, we can learn from what's happening elsewhere and use it as a cautionary tale. В страните, които все още не са извървяли целият този път по посока на драстичното цензуриране, можем да използваме опита на Запада като едно предупреждение за това какво да не правим. We can and we must fight back against this censorship. Можем и трябва да се борим, да отвръщаме на тази цензура. These huge global monopolies have to be held to account. И тези огромни глобални монополии трябва да бъдат държани отговорни. And free speech has to be defended. Свободата на словото трябва да бъде защитавана. But to do this, we must commit to the long term. Но за да направим това, трябва да се посветим дългосрочно цел. And perhaps above all, we have to have the courage to stand up to this
outraged mob that we see today in the culture. И над всичко друго трябва да имаме смелостта, коража да се изправим срещу тази озверяла тълпа, която промотира тази цензура. And to stand firm to our deeply held beliefs, even in the face of significant pressure. И да стоим твърди, заявявайки и отстоявайки своите дълбоки убеждения, дори пред лицето на постоянния обществен натиск. Thank you very much for your time. Благодаря ви изключително много за отделеното време.